Ние сме ученици от 5-ти клас. Училище Христо Ботев, град Торен. Сега ще ви представим кратка програма за България. Има толкова места с неземна красота, но за мен една е България, родна, приказна земя. На колене през тази могила, свята, създадена на вражния кръстопът. На този свят, на слънцето прославна, България наречена светът. Потъпкана от варвари безбройни, превръщана в огън и вода. Но стояла като камък твърд, измила с сълзи пепелта. И славни Симеонови войници воюват за всеки днешен ден. Умирала, но твърдо стоявала, с вярата в утрешния ден. Моретата преливат от сълзи, полетата са в кръв на поеди, звездите гаснат, а не умират. България навеки остани. Де е България, питате вие, в сърцето ти някой няма да скрия. В място топло и свято, тук на предците ми диша земя. Тук планините целва небето, тук се разстила вълнува морето. Тук звучи ръченица и грива, тук горите ми правят щастливи. Тук бълбука, румоли и звъни песента на децата в идните дни. Тук пази Бавария сърцето ми и свига и свята. Моя България, моя страна, моя прекрасна родна земя. Аз искам всичките светя на теб, родина, да ти подаря.